Здравейте, драги колеги, приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Коко от моите рибари и днес сме ви подготвили една изключително интересна тема. Наскоро в България пристигнаха нови въдици от уникалната японска марка Смит. Както сте запознати, това е една от най-висококачествените марки на пазара, а тези въдици в момента са бижута и заслужават едно качествено представяне. До мен е официалният вносител за Смит на България и сега ще му дам думата да ни обясни малко повече върху какво ще се съсредоточим днес. Благодаря. Здравейте, уважаеми колеги. В днешното ревю ще представим една от най-интересните и легендарни въдици на Смит за риболовна пастърва. Лаглес Борон, която е небезизвестна, произвежда се от години. И за пръв път получаваме тази серия, внасяме в България, сега в началото на този сезон. Както и по-късно в интервюто ще представим и най-новата за 2023 година, за настоящия сезон, морска серия въдици, също така от Смит. Тоест, най-вероятно, две серии ще представим днес. Да, ще представим две серии. И аз съм должен да кажа, нали, че аз не съм толкова запознат с въдиците. И в днешното видео твоята цел ще бъде да ни обясниш по-детайлно за самите въдици, техните компоненти, за какви риби са подходящи. Като главно това е идеята на днешното видео. Ще направим по-към края на видеото и тестове на самите въдици. И надявам се това да бъде интересно за вас, защото това е нещо ново и различно на пазара, което заслужава да бъде видяно. Ако ви е интересно нашето съдържание, оставете по един лайк още от началото, за да може това видео да достигне до повече хора, както и ако не сте се абонирали за канала, го направете с камбанката, за да може да получавате известия от следващите риболови, защото сме замислили много интересни идеи и различни дестинации, които много скоро ще посетим. Сега нека да започнем с пастървовата серия, очевидно те вече са пред нас. Разкажи малко повече за дължините и самите въдици. Да, и спецификациите на въдиците. Както казах, това е една от легендарните серии на марката, на японската марка Смит. Това е продукт на един от големите японски конструктори, разбира се, сътрудник и служител в Смит, Мотояма, който е един от сериозните риболовци в тематиката спинингов риболов и разработка на продукти за пастървов риболов. Да, т.е. той, извинявай, че те прекъсвам, но предполагаме преминал през стотици въдици, за да може да, разбира се, да, да достигне до това качество, както заедно Смит почти точно няма слаби въдици. Определено, точно така е. Не случайно марката Смит, това е известно на повечето от колегите, е вече на повече от 50 години и е една от първите японски фирми, създатели на едни от най-уникалните риболовни инструменти, в случая въдиците за спинингов риболов, както и на множество от най-известните и ефективни примамки за риболов на пастърва в света. Да започваме с тези пред нас? Да, започваме с тези пред нас. Значи това е моделът Лаглес Борон. Това е един ювелирен инструмент, който е изработен от бланките на тези въдици, са изработени от трислоен, високомодулен карбон. Това, което малко от фирмите успяват да съчетаят в изработката на своите бланки. Това са три вида карбони, високомодулни, 24 тона, 30 тона и 40 тона, които са оформени в конструкцията на бланката последователно. И най-интересното, нали, което е съчетано в тази технология, е вплитането на бороновите нишки в на конструкцията на карбоновия плат. Това като само по себе си, вплитането на борона в, в тези технологии, го правят само няколко марки в света. Една от които е Смит, разбира се, това е патентовано от тяхна технология и е нещо наистина уникално. Бороновите нишки в съчетание с високомодулните карбони в конструкцията на една бланка дават допълнително олекотяване на бланката, свръх еластичност и здравина. Разбира се, висока топлопроводимост, износостойчивост и наистина правят един великолепен
прът, нали, спинлов за риболов на пастърва. Интересни са дължините също. Дължините са много интересни. Да, серията е дълга, има доста дължини, нали, разбира се и акции. Както казахме, серията е дълга от 10 дължини. И разбира се, има отделните нали, прототипи, като се започна от дължини за риболов в малки потоци, средни течения, съответно големи реки, разбира се, има модели и за езера и пастърлови открити зони. Пръчката, както казахме, е изработена от този високотехнологичен модул графит с вплетените борови нишки, което е прави уникална сама по себе си, като еластичност, здравина, съответно нали, едно невероятно лекотяване на цялата конструкция. Макродържача на въдицата е изработен от кленово дърво, изключително ювелирна ръчна изработка, с лазерно фрезован надпис в конфигурацията на самата машинка в макродържача. Разбира се, ще покажа как се освобождава с посредство от двоен винт целият механизъм, където се поставя макарата, макродържача, т.е. петата на макарата, съответно приляга изключително удобно и плътно. И посредством двата винта се стяга и няма абсолютно никакво отклоняване или притеснение по време на риболов. Разбира се, се използва корк 4 пътия от най-високото португалско качество корк за изработката на самата ръкохватка. Водачите са, разбира се, най-високото качество Fujisic Titanium на японския бранд Fuji. И започваме. В ръцете си държа, това е една от късите дължини, 1,60 на две секции са въдиците, разбира се. Съответно са изработени с плътна шпиготна втулка, която дава изключителна здравина в цялостната конструкция. Се връщам пак на дължината на въдицата, която в случая е 1,60 м с акция, фиксирана акция, която е 10 грама. Това е нещо много интересно, защото това е горният диапазон на действие на въдицата. И тя е посочена с този горен диапазон, за да се знае до нали, тавана на обхват на въдицата, така да го наречем. Полезният работен режим на тази въдица, нали, тя е разработена за примамки и се конфигурира като полезен работен режим при мамки от 2 до 5 грама, което е перфектният ултралайт към лайт вариант за малки потоци и средни течения. Тоест до момента на мен ми прави впечатление, че нали, освен че дизайна е на изключително високо ниво, всъщност и всичките компоненти са възможно най-високото качество. Определено, да. Най-високото качество. Просто. Най-високото качество, което наистина малко фирми могат да си позволят и да представят в този вид, в световен мащаб. Разбира се, въдиците, определените модели си имат отделни гаранции и разбира се, когато човек си купи един такъв ювелирен инструмент, може да разчита на максимално удоволствие и спокойствие, че използва нещо наистина перфектно. Да, определено. Този модел само може би да го покажем, той е малко по... Разбира се, това е една от следващите дължини. Значи това е 1,90 от същата серия. Разбира се, забелязвате как ръкохватката на въдицата е, самата дръжка в задния си край е с леко удължаване. Разбира се, нали, това е определен от дължината на въдицата, съответно се дължината на дръжката. Да. На късата, която преди малко представих 1,60, дължината на цялата дръжка е 22,5 см. На тази, която е 1,90, дължината на дръжката е 32,5 см, което е изключително точно прецизирано и разпределено като баланс и усещане върху цялата въдица. Да, т.е. тя представя перфектния баланс, защото много колеги търсят идеално балансирана въдица, това
Това са безупречните. Това е направо както трябва. Това са безупречните конфигурации и изпълнения. Като... Тоест дръжката не е направена просто да изглежда дизайнерски хубаво за окото, а тя е конструирана да може да балансира в задната част бъдицата. Разбира се, да, и да пасне най-добре в ръката на всеки свой, свой собственик. Малкият вариант от 1,60 дължина пасва добре с макари, с размери на макари между 1000 и 1500. Нали, пак в зависимост от различните производители, различното тегло. Да, да. Това са размерите, които биха паснали най-добре, нали? А на тази, която е дължина 1,90, размерите макари са, да кажем, от 2000 до 2500 като размери, пак в зависимост от теглото, за да могат да разпределят точния баланс върху, върху целият комплект. За тази вайца няколко думи. 1,90 това е нещо изключително интересно за средни течения и по-големи реки. Разбира се, това може да се борят риби, нали, не само средни, разбира се, с трофейни размери. Иначе с този тип въдица има извадени риби по 5-6 кг без никакъв проблем. Това е 1,90 с фиксирана акция 14 грама. Тази въдица работи най-добре с примамки от 3 до 7 грама, което е като полезна работен режим на въдицата. Съответно, строя на тази серия въдици, Lagless Boron от Смит, е бърз, изключително бързи, изтъгнати са бланките към прогресивен. Тоест, при нали, действие на въдицата, съответно с риба или с примамка в течението, нали, тя сработва изключително бързо със своята свръхчувствителност. Това пропусна да кажа, че тези бланки са едни от най-чувствителните, не само здрави, леки, еластични и така нататък, но са и едни от най-чувствителните произведени някога на пазара. С тази своя свръхчувствителност вие усещате изключително добре при всеки един кастинг теглото на примамката, точността на замятане, съответно проводката на различните примамки, блесни, воблери или силикони. Разбира се, както казах, серията продължава до последната дължина, която очакваме да получим тези дни от серията, нали, най-дългата от тази серия, разбира се, те са десетина дължини. Най-дългата е 2,51 см с фиксирана акция 28 грама. Разбира се, тя работи в средния диапазон. Тя вече лайки, тя вече е малко, нали, над лайтова лица. Тя работи с примамки в диапазона между 6 и 18 грама най-добре. Да, да. Нали, съответно тя е за по-сериозни, за джиг, за по-големи воблери, нали, с по-голямо тегло и съответно за реки с по-големи мащаби, с по-големи екземпляри или съответно за езера или големи открити въблери. Да, определено. Аз ми прави впечатление, нали, самия дизайн е изключително добре изработен. И просто мен ми направи впечатление още преди самото видео да го заснема, че въдицата е изключително лека. Аз просто толкова лека въдица не съм хващал. Тоест те са съчетали по този начин компонентите, че да може хем въдицата да е жива и здрава, да може да се бори с риби с достатъчно големи размери, както дори при цял ден замятане, наистина да не ни се измори ръката. Това ли е всичко горе-долу? Да, за тези въдици. Това е, пак казвам, легендата на Смит Lagless Boron. Да. И е нещо изключително настолно, определено е интересно и нещо, което може да се сравни с малко въдици в световен мащаб. Ами, добре, приключихме първата серия с въдици, нека да продължим към втората, която казва, че са, нали, най-новите модели за 2023 година. Абсолютно. Това е най-новия продукт на марката Смит за Европа, разработка за европейския пазар, разбира се, насочена към конкретното търсене за морски риболов на, разбира се, видовете, които преобладават в нашите географски ширини, лавраци, лефери, доради, паламуди и всички останали обитатели. Това, както казахме, е серията Шугендо,
така наименувана Въдицата. Тя е излезна буквално преди един месец и това са първите прототипи, които влезнаха, нали, на нашия пазар, които получихме съвсем наскоро. Представям най-дългата от серията с дължина 2070. Акция, доста интересна акция, 1442. Пръчката е изключително прецизно вързана и напасната в съчетание на баланс, изработка и материали. Изработена е от няколко слойна хиксообразна технология, като разбира се в първата си част пред дръжката до първия голям водач страйпера е с допълнителна хиксообразна релефна намотка от кевларени нишки, които усилват нейния строй и поведение в битката с по-едри екземпляри. Технологията на Въдицата е уникална с това, че в рамките на 2 години е разработвана от инженерите и конструкторите на марката Смит, след доста модификации, тестове и проби. Стигат до това уникално изпълнение, което е с тегло от 166 грама върху дължина от 2070 и, както казах, акция 1442 грама. Тя е безтегловна. Тя е наистина безтегловна, но не е от типа безтегловна за сметка на материала, а свръхтехнологично изпълнение и съчетание на материалите в доста така приятно тегло за ръката, съчетание с точната макара и един изключително добре и разпределен баланс. Пръчката е с бърз строй, което предполага перфектни кастинги на примамки от 15 до 30 грама. Разбира се, нейната горна граница е 42, но най-добрият полезен работен режим за Въдицата се определя от 15 до 30, 32-33 грама, което ще бъде перфектното решение за повечето воблери, които се използват за морски риболов, попари, игли и други примамки. Свръхчувствителна е Въдицата, независимо, нали, от цялостната конструкция. Разбира се, водачите са фуджистик титаниум, нали, от най-високото ниво. Много приятна изработка на целия макродържач, съответно и на цялата дръжка. Машинката, разбира се, е Fuji макродържача. И какво друго може да кажем за името на Въдицата? Шогендо. Името е дошло от стара японска традиция, която съчетава хармонията между човека и природата, което е нещо уникално. И първите впечатления от колегите, които успяха вече да я видят и да си закупат първите продукти от тази серия, е уникално. Надявам се, че така ще бъде и в усещането и на вода. В последно време морския риболов много шумя, със сигурност по Гърция много колеги почнаха да ходят, както и на нашето Черноморие от време на време излизат от брега добри риби на спининг. И със сигурност много от вас сте виждали добри морски въдици, но тази наистина просто е нещо различно от другите. Това е всички топ компоненти, включени на едно място, с, както се изказа баща ми, с изключително лекота и прецизност в изработката. И вече наистина надявам се хората да са придобили представа за, разбира се, за въдиците, които представяме днес. Новите продукти от Смит. Благодарим на тези от вас, които останахте до края. Ако тези въдици са ви хванали окото, може да заповядате да ги разгледате тук на място в Bent Fishing в град София. Както и, разбира се, ние ще продължаваме да качваме интересни видеа, затова ни подкрепете с палец, абонирайте се за канала и ще се видим в най-скоро време. Благодарим ви на нашия гост и се надяваме да ви видим много скоро. На слуха!